9-ти епизод. Франклин и училищната пиеса. Франклин можеше да брои през 2 и да завържи обувките си. Знаеше телефонния си номер и адреса си, както и 6 геометрични форми. Но сега трябваше да запомни много повече. Гъси ще бъде малката Клара. А Франклин ще играе принцът в Лешникотрошачката. Принцът? Благодаря, господин Бухъл. Да видим кой желае да отговаря за костюмите. Добре, Мечо. И накрая, но не по важност, нуждаем се от доброволец за суфльор. О, господин Бухъл, бих искала аз да съм суфльор. Какво е суфльор? По време на пиесата суфльорът не се вижда, но ако някой забрави репликите си... Ще му ги прошепна и той ще се сети. Звучи забавно. Да не губим повече време. Трябва да нарисуваме декорите, да направим костюмите и да научим текста преди представлението. Колко много има за наизостяване. Виж, Клара, в царството на сладкишите сме, а това е феята на лакомствата. Училищната пиеса. И ти си принцът. Точно така. Поздравления. Имаш ли много за учене? 16 рада и половина. Преброи ги. Дано да ги запомня. Ще трябва да се постараеш. Да. Виж, Клара, в царството на сладкишите сме. В това царство, Клара, всички са приятели. Никой не се бие и го няма злия цар Мишок. Има само танцуващи захарни пръчеци, торти и сладки. Феята на лакомствата ми каза, че ще ни заведе в къщата на чая и какаото, където всички ще пеят за нас песни за страните, от които идват. Царю Мишок, мислиш ли, че можеш да се мериш с принца? Нати! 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 Така съвсем ще заприличаш на Лешникотрошачката. Страхотна е. Малко ти е голяма. Ще я смаля. Лешникотрошачки, моля те, помогни ми. Аз съм... В лапите на... В лапите на цар Мишок. Много благодаря. Ти знаеш всички думи. Налага се, Франклин. В случай, че някой забрави репликите си. Точно така. Явно имаш страхотна памет. Най-лесно е да запомниш текста. Трудно е да го произнесеш, докато всички те гледат. Аз се срамувам. Изнервям се и ме е страх. Не съм като теб, Франклин. Не забравяйте. Утре е първата репетиция. Довиждане, Франклин. Цар Мишок, мислиш ли, че можеш да се мериш с принца? Нати! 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 Здравей, Франклин! Дойдох на предпремиерно представление. Нещо против? Ами, не съм сигурен, че помня репликите си. Защо не опиташ? Добре. В тази сцена трябва да спася Клара от злия цар Мишок. Цар Мишок, мислиш ли, че можеш да се мериш? Мислиш ли, че можеш да се мериш Аз май вече се уморих. Съжалявам, господин Кърт. О, разбирам. Май ще трябва да изчакам като всички останали. Цар Мишок, мислиш ли, че можеш да се мериш с принца? Нати! Знам го цялото сам. Помня всички думи, освен когато някой ме гледа. Така, да започнем оттам, където Лешникотрошачката и Клара отплават за царството на сладкишите. Виж, Клара, ние сме в царството на сладкишите. А това е? Това е феята на лакомствата. Толкова е красива и ни се усмихва.
В царството на сладкишите. Аз нямам и шапката. Какво? По-добре се чувствам, когато съм с шапка. А сега няма и... Ето я. По-добре ли е сега? Да започнем от начало. Франклин? Все още е твърде голяма. Но аз я смалих. Притесняваме, не мога да мисля. Добре, аз започвам. Толкова е красива и ни се усмихва. Тя... Тук е ужасно шумно. В царството на сладкишите, Клара, всички са приятели. Никой не се бие и не съществува злият цар Мишак. Франклин? По-добре се справям, когато е тихо. Ясно. Но се питам как ще се справиш, когато излезеш пред публика. Гъси, ще помогнеш ли на Лиско с декора? Добре. От това, което успях да чуя, разбирам, че знаеш репликите си. Всичко съм научил, но го забравям, когато ме гледат. Изнервям се и забравям всичко. Това значи, че имаш пристъп на сценична треска. Няма страшно, ще я преодолееш с малко помощ. Франклин, аз ще ти помогна. Запомни, когато застанеш на сцената, не ти казваш думите, а смелата лешникотрошачка. Добре, ще се опитам. Феята на лакомствата ми каза, че ще ни заведе в къщата на чая и какаото, където всички ще пеят за нас песни за страните, от които идват. Чаят ще пее за Китай, а какаото за Испания. Беше чудесно. Не се запъна нито веднъж. Благодарение на това, което ми каза вчера. Добре, време е за генералната репетиция. Представлението е утре, така че нямаме много време. Всички по местата. Готов ли си, Франклин? Да, струва ми се. Завеса! О, не! Виж, Клара! Виж, Клара! В царството на сладкишите сме. Франклин, добре ли си? Мога да се справя, като ме гледа само суфльора, но като зърна всички от тези места, хваща ме страх. Не можеш да се откажеш сега, Франклин. Представлението е утре вечер. Чакайте, Франклин не е виновен. Друг ще трябва да играе лешникотрошачката. Но кой, господин Буха? Никой не може да научи репликите до утре. Язовеца. О, не! Не, аз не мога. Срамувам се. Обаче знаеш наизуст всички реплики. Ако не приемеш, няма да има пиеса. А всички толкова се стараха. Моля те, не мога да се справя. Опитах. Опитай и ти. Добре. Браво! Благодаря ти. Да опитаме сцената с битката. Става ли? По местата. Къде е цар Мишок? Ще стане много добре. Знам го. Отдръпни се, цар Мишок. Отзови своите... Моля, малко по-силно. Помещението е голямо. Назад, цар Мишок. Извинявай, но от тук почти не те чувам. Опитай се да говориш по-силно. Ето така. Отдръпни се, цар Мишок. Отзови войниците си и освободи Клара. Принце, внимавай! Цар Мишок, мислиш ли, че можеш да се сравняваш с принца? Нати! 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 Видя ли, Франклин? Можеш да се справиш.
Франклин и тайният клуб. Франклин можеше да се пързаля сам по брега на реката. Можеше да брои през 2. Имаше много приятели, с които играеше всеки ден. Но един ден Франклин се почувства изоставен. Ей, виж, Бодливко има нова топка. Хубава топка, Бодливко. Искате ли да поиграем? И питаш още, може ли? Може би. Хайде де, моля те. Кой друг иска да играе? Аз. И аз. Сега си бяхме първи. Добре. Всички можете да играете, но аз определям правилата. За това ще ритам пръв. И Мечо отнема топката. Мечо, казах, че аз ще ритам пръв. Извинявай, ще я донеса. Елате, приятели. Бодливко ще ви даде да играете с новата му топка. Може би по-късно. Хайде, Охля, пусни го. 3, 2, 1. Ура! Страхотно. Може ли да играя с вас? Разбира се, Мечо. Има много топчета. Дръжте! Аз ще играя с Франклин. Хайде да видим какво прави Франклин. Да, хайде! Не искате ли да играем с новата ми топка? Не, благодаря. Добре, хвърляй. Хванах я. Мечо не пропуска топка. Нима, дори ако я хвърля Франклин и Охля, той се засилва и... Дръж, Мечо! Довиждане, момчета. Ами играта ни? Мога да изям стотици сандвичи с мед и масло. Дори без хляб. Мечо, какво се шепнехте с Бодливко сутринта през междучасието? Виц ли ти разказваше? Не беше виц. Попитаме дали искам да вляза в тайния... Добро утро, Охлю. Здравей, Франклин. Ще ми помогнеш ли за ябълката? За господин Бухалев. Разбира се, Охлю. Ти винаги идваш пръв. Мама ме кара. Ако изпусна автобуса, ще вървя до училище цяла седмица. Здравей, Франклин! Здравей, Охлю! Шушо, мушо! Тайният поздрав! Какво? Забравих. Вие не сте от клуба. Какъв клуб? Здравей, Гъси! Шушо, мушо! Динг-донг, Боб! Динг-донг, Боб? Бодливко основал тайн клуб. Имаме си тайн поздрав, тайни срещи, както и парола, изобщо всичко. Забавно е да си в тайн клуб. Да. Ще приемете ли и нас? Може ли? Бодливко кани само близки приятели. Вие сте ни приятели, сигурно ще ви покани. Може да ни покани още днес. Ако сте били с него, със сигурност. Динг-донг, Боб. Бузите ме заболяха от толкова усмихване. Това, че бяхме мили, не ни помогна. Май Бодливко не иска с Охлю да влезем в тайния клуб. Може би не ни смята за приятели. Това е много тайна среща. Знам за какво е. Ще ви поканя да се присъедините към нас. Мислиш ли, Мечо? Убеден съм, само почакайте. Динг-донг, Боб. Виж, Мечо идва, но не се усмихва, Франклин. Виждам. Не ни приеха в клуба, така ли? По-лошо. Има ново правило. Никой от клуба не бива да играе с костенурки. Не се тревожи, Франклин. Аз ще играя с теб. Не ми е притрябвал някакъв таен клуб.
Дори да си има таен поздрав, тайна парола и... Няма нищо, Мечо. Не дай да напускаш клуба. С Охлю ще си играем заедно, нали, Охлю? Нали? Ами да. Ами... Освен това, можеш пак да идваш в събота следобед у дома и да рисуваш. Това ще бъде нашата тайна. Да, ти си най-добрият ми приятел, Франклин. Дори никой да не знае. Франклин не пропуска топка. А ти пропускаш ли, Охлю? Нито една, Франклин. Здравей, Франклин. Днес си идваш по-рано. Ами да. Франклин? Франклин? Ще закъснееш за училище. Свиквам тайна среща при тайното дърво с тайните карти по тайното И с време. тайните закуски. Охлю, от 2 дни никой не играе с нас. А Подливко постоянно повтаря тайно. Утре ще дойда пеша на училище. Но това ще ти отнеме цяла седмица, Охлю. Нека. Здрасти, Франклин. Здравей, Будливко. Какво искаш? Трябва да те питам нещо важно. Искаш ли да влезеш в моя таен клуб? Сериозно ли? Да. Има само едно правило. Да не играеш с Охлюви. Какво? Ама, Будливко, ти не спомена за това правило. Да. Току-що го измислих. Това е моят клуб и аз определям правилата. Без Охлюви. Да или не? Но... Не, няма да стане. Какво каза? Не искам да вляза в твоя клуб. Твоя воля. Можеш и да влезеш, ако искаш, Франклин. Тогава нямаше да се чувствам така добре. Чувстваш се добре, защото отказа? Да, по-добре, отколкото през тези 2 дни. Знаеш ли, и аз се чувствам по-добре. Не е нужно да влизаме в клуба. Клубовете са глупост. Не е така, Охлю. Само тези, които имат глупави правила. Ей, имам идея. Членски карти. Супер са. С Франклин ги направихме за нашия клуб. Направили сте си клуб? На ТТКСУ. Какво значи това? Не е толкова таен клуб след училище. Има само едно правило. Всеки може да е член. Слагаш лапа върху картата и те приемаме. Ами аз? Използвай перата си, гъси. Тайна среща. По-добре да тръгваме. Май ще загасят, дето говориха с нас. Току-що измислих ново правило. Можете да членувате само в един клуб. Само в един клуб? Ами, защо пък не? Вие приемате ли го? Да! Да отидем тогава в НТТКСУ. Чакайте, къде отивате? В твоя клуб има твърде много правила. Да. И е подло, че не всички могат да влязат в него. Някой друг иска ли да влезе? Имам още една карта. По-добре, Искри, Будливко идва. Всеки може да членува в клуба, забрави ли? Да, прав си. Будливко, искаш ли да влезеш в нашия клуб? Защо ме каните да вляза? Защото знам какво е да си сам. Исках само всички да са ми приятели. Само мои и ничии други. Беше подло да им преча да бъдат и ваши приятели. Извинявай, Франклин. И ти, Охлю. В този клуб има само едно правило, Будливко. Франклин, не забрави какво ти казах. Май правилата са 2. Всеки е добре дошъл и без надбягвания на далечни разстояния. Влизам.
Откривам първата среща на НТТКСУ.